Здравейте, Йордан Мирянов, тренировка 2, Варна Тролдаун, категория Advanced. Тук са дъмбелчета 22 и 22,5, гребния консент 2. Това е лоста, на който ще правим, и тук ни е въжето. Ще го сменим после, ще го преместим. И Данчо Мирянов, когато е готов, ще започнем това живо предаване. Тук ти брои на всяка бройка. 1, 2, 3 на глас. Добре. И на силовите също. Само на двойните така. Тук като минат 50 ще сменят тук пак така да знаеш. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ти си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, още 6 остават. 35 секунди. 15, 16, 17, 18, още 2, 19, 20, пускай. 55 секунди, достатъчно време имаш. За 15 силови. Минута и 5. Айде. Минута и 10. 1, 2, 3, 4, стига толкова, пускай. 5. Минута и 30. Изправи се, да. Изправи се, ако че... Ай, гоним 15. Още 10 силови. Минута и 20 остават. 6, 7, 8, още 7. За една минута ще ги направиш. Айде пак 3. Айде, давай. Давай. Айде горе. 50 секунди остават. Айде, поне 2 тройки. Едно, хубаво уритай. Браво. 2. Айде още едно. Дай, оп. 4. 11. 40 секунди. Ще направим 15, айде. Айде сега двойки там. Давай. 30 секунди. Айде скачи горе. Айде още 12. едно. И слезе още 2 после. Браво. 13. Айде още 2. Ай, имаш 15 секунди. Айде, Анчо. Ай, последни 2 силови. Оп. Айде. 14. Урите Ур. стана. Оп. Дай. Ех, Нищо. нищо да, Анчо, браво. Край време. 3 минути.
въжето. Да. Добре, имаш 50 секунди. Да. 25 секунди. Десет секунди, Данчо. Айде към въжето вече. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Давай. Стресем. Стоп! Ай, гребен! 50 секунди. Айде. Под 1200. Давай, тръгвай. Идеален. Не се изхвърля обаче. Им достатъчно дълга е. Така, 1200. Супер е. Идеален. Супер. Още 20 калории. Айде, още толкова остана. 2 минути минаха. Ще я затворим, айде. Айде, още 10 калории. Нищо не са. Айде, 9. 8 калории. 7. 6 калории. Айде, нищо не са, Данчо. Айде, последни 3. 2. Меню и just roll, като свършиш. Дай, още. Оп. Меню, just roll. Цъкай, айде. Меню, just roll. Айде, надвоим. Давай, ставай, айде. 3 минути са минали, айде, Данчо, айде, ще затворим. Айде. Бой. Давай. Двадесет две.
28. 2,40. Ай, няма да спираме, айде. Почнали сме вече. Давай. Пет, ай още 15. Изкачаме на гребня, айде. Гребня много добре се движиш. Айде. 15. Давай, айде, гребен. Айде. Гребния беше много добре, не се измори там. Айде. Още един път въже остана и още 2 пъти гребен. Нищо не е. Давай. Ай, дай. Пак също темп. 1200. Хубаво с гърба. Така. Супер темпо. Идеален. Много добре. Ти тук си почуваш, айде. Айде, 10 калории, колко бързо станаха. Още 25. Супер. Много добре. 5 минути и 30 са минали. Влизаме. По 10 минути ще направим. Ай, още 15 калории, Данчо. Дигни малко на 1200 да станем, айде. Така. Супер си. Правим я тренировката. Четири минути остават. Айде, още 8 калории. Нищо не са, Данчо. 6 калории. Айде, 5 калории останаха. Дърпай. Хубаво с гърба. Дай. Последни 2 калории, айде. 2 калории, правим въжето и влизаме във времето. Оп, айде, пускай меню и just roll. Айде. Да. Още един гребен и още един двойни. Нищо не е. Айде. Айде, скача на въжето, напред 20 бройки, почини малко. Да тръгне просто. Айде. 3 минути остават. Айде, 1 минута го правим тук. $29. Айде. Мини малко напред. 42. Айде, нищо не остана, айде. 2 минути и 30 остават. Айде, влизаме във времето. 43 бройки, айде. Айде, последни 10 бройки, последни 10. Айде, Данчо. Айде, тоталка, давай. Айде, 2 минути имаш, айде, влизаме. Айде, гребеш на 1300 тук, айде. Дай. Да тръгне. Минута и 50 остава, Данчо. Затваряме го, айде. Айде, нищо не е. Последен гребен, повече няма. Така. Идеален. Още 30 калории. Минута и 30. Ай.
Правиш тук за една минута още 30 калории, айде. Дишай. 25 калории. Дишане, издишане. Не вкарвай такива големи скорост въздух и да издишаш толкова тежко. По-равномерно, айде. Минута и 10 остават. Още 20 калории, Данчо. Последен гребен. Дръж така, много си добре. Айде. Дай, още толкова, айде. Не остана. Супер. Давай. 15 калории, Данчо. Малко остана. 45 секунди. Айде, 10 калории останаха, Данчо. Айде, дигай. Направиш, бе, изрод. Айде. Дигай. Браво, бе, момче. Давай, бе. 8 калории, Данчо. Изрод, 7. браво. 6 калории последни. Дай. 30 секунди остават. Айде, бой. Трябва да хванеш въжето. Айде. Не бе, свърши тук. Ай, това последно ли, бе? Дай, последно. Браво. Пускай. Браво, Данчо. Умирай. Айде, сега вече припада. Снимаш три камери. Да, всичко сме. Още в началото. Ево, да, всичко. Нормално е, брате. Ти ще тук следнах на тренировка. Това съм готов за тренировка. Свърши, браво. Ево, Данчо, победи, той е тук. Това за Варна, не?